Здравейте хора, аз съм Николай и ако имате Майнкрафт за не купен, ами от Aptuit, в Google пишете Aptuit и ще го изтеглите. Оттам ще изтеглите Майнкрафт. И така хора продължаваме, защото сестра ми трябва да учим. И ако имате MKPE Master от Aptuit, също трябва да ще го изтеглите. Има една идея. Сега ще ви покажа. Да. Попрекаме. Сега ще скипнем сега. Сега ще видите, че... Да. Ето. Искате да се здобиете... Ако искате да се здобиете с скинове, както аз съм се здобил, или с текстур пакове, натискате ето тук. И ето ви скиновете. По-много мисля, че има по-яки, но на мен не ми трябва. Имам няколко текстур пак, което ми трябва много. Текстур пак ми трябва много. Добре, това ще го изтеглим, ще го прибавим днеска. Добре, прибавяме го и отивате в този чест. Чакай, малко че текстур пак. Текстур пак. Ще изтегля нов текстур. Не, може да не пробвам. Никакъв. Той може да пробвам. Так. И да, то ще бъде. Да. Сега, като вече сте готови с всичко, на талки кит, дам наши скина, еви ги скиновете. Аз обикновено съм със той. Не стоя. Не. Аре де. Добре. Ще... Нищо ще останем. Време да игра. Почваме! Тон. Ето, че вече сме в играта. Сложи го на пауза. Така, вече имах един от серверите и докато зареди ще го сложа на пауза. Чухте? Доскоро след рекламите. И да, тук сме пак. Извинявайте, че го спирам на пауза, но ще ми се налага. И сега ще ми се наложи. Добре, повече няма да го правя и